Здравейте, възлюбени души на Господа! Казвам се брат Ангел. Благославям ви в славното име на Исус Христос, който е наш Господ и Спасител. Искам да ви насърча с няколко думи въз основа на този албум, който нашия брат Васко и всички приятели, които записват, да ви насърча с няколко думи, за да може всички заедно да бъдем потопени в благодата на Господ Исус Христос. Силно се надявам, че този албум ще докосне сърцата ви и ще промени мисленето ви за нашият Господ и Спасител Исус Христос. Вярвам, че тези песни ще ви вдъхновят, за да продължим напред в живота си и да бъдем едни по-добри вярващи хора, да бъдем по-добри християни и наистина да покажем любовта на Господ Исус Христос, да покажем наистина, че имаме един великолепен баща, който ни е изкупил с кръвта си и ни избави от греховете и беззаконията. Благославям ви в името на Исус Христос и нека наистина тези песни да стигнат до вашите сърце и да променят живота ви. Нека да се помолим, брати и сестри, да благодариме на Господа за това, че ни е познал като Негови синове и дъщери, за това, че ни е дал възможност да бъдем Негов народ, за това, че ни е дал възможност да бъдем спасени. И аз вярвам, че трудът, който е положил моя брат Васко и всички останали хора, които участват в този албум, вярвам, че тези песни ще променят сърцата ни към едно по-добро начало, един по-добър живот. Ако до сега наистина не сте се молили, братко и сестро, нека с тези думи, които ще изречем към Господа, да издигнеме нашият Господ Исус Христос като Цар и Господар. Нека наистина да прославим името Му и с тези думи, които ще кажем, да Му благодарим. Нека да се молим. Господи мой, Исусе Христе Назарянино, искаме да Ти благодарим, Господи, за тази милост, която показваш към нас, Боже. Благодариме Ти, Царю, за това, че отново, Господи, имаш търпение към нас, грешните хора. Ето, Господи, застанали сме пред Тебе с всичките си грехове и беззакония, Боже. Застанали сме пред Тебе, Господи, с нашите слабости и недостатъци, Боже. И аз вярвам, Господи, в това Слово, което си оставил на земята, Боже, за това, че То ще ни промени, Господи, за това, че ще промени живота ни, за това, че Ти, Господи, чрез Твоето Слово, Боже, си дал живот в нас, да имаме изобилно, Господи, от Твоята благодат. Боже, моля Те, Господи, всички онези мои брати и сестри, които ще чуят тези песни, нека да бъдат докоснати от Твоята сила и от Твоето помазание, Боже. Умолявам Те, Господи Исусе, нека милост, Господи, да покажеш към всички нас, защото ние имаме нужда, Господи, от Тебе, Царю мой, защото, Господи, е писано в Твоето Слово, че е достатъчно да кажеш дума и тя да се изпълни в живота ни, Господи. Боже, моля Те, Твоето Слово, Господи, наистина да бъде виделина на пътеките ни, Господи, и светилник на нозете ни. Твоето Слово, Исусе мой, да освещава, Боже, пътеките ни. Боже, да вървим в един праведен и истинен път. Боже, моля Те, Господи, Твоето Слово да осветява, Господи, всичко тъмно в нас, Господи, защото Ти дойде като светлина, Господи мой, на този свят. Ти дойде като светлина в живота ни, защото ние бяхме в тъмнина и Ти ни осия, Господи, с Твоята великолепна светлина. Затова Те моля, Боже, никога, Господи, Словото Ти да не се отделя от нас. И, Боже, ние знаеме, че Ти си ни извикал по име, Господи, и си не направил Твой народ. Отче, ние Ти благодариме за това, че Ти ни, Господи, присвои, Боже, от света. Благодариме Ти, Отче, за това, че Ти ни направи Твои синове и дъщери. Отче, ние Ти благодарим за това, че ние можем, Господи, днешния ден, Господи, да Те наричаме наш баща, защото Ти си такъв. Ти ни, Господи, пазиш от всичките ни беди, Господи. Грижиш се един, Господи, за нас
като най-любящият баща, Боже мой. Благодаря Ти, Татко, за всичко, което правиш за нас. Благодаря Ти, Господи, за това, че Ти ни, Господи, държиш в ръката си. Благодаря Ти, Отче, за това, че Ти никога няма да ни изоставиш, Господи. Благодаря Ти, Татко мой, за това, че Ти си верен към Твоите деца, Боже. Благодариме Ти, Татко, за това, че Ти, Господи, направи, Господи мой, храм и обиталище в нас, Боже. Благодариме Ти, Татко, че Ти приготви място за нас, за да бъдем с Теб във вечността, Боже мой. Мили братко и сестро, ако днешния ден чуваш тези песни, не бъди коравосърдечен. Обърни сърцето си към Господа. Побързай да се покаеш, за да може нашият баща да ни приведе при себе си. Защото Словото ни казва за блудния син, който отиде и разпиля богатството на баща си. И когато го разпиля, той се върна при баща си и баща му го прие с отворени обятия. Братко и сестро, Бог ще те приветства с отворени обятия, стига да се върнеш при Него. Нека Бог да ни благослови. Амин.